Здравейте хора, аз съм Демагек и днес ще снимаме на GTA. И смятам в този епизод да минем поне 2 мисии. И нека започваме. В предишния епизод се чух на GTA дождите. За което се извиняваме, малко проблеми с хиперкама. И нека започваме. Вие видяхте историята в миналия епизод на GTA. Окей. Просто ще скипнем. Окей. От началото ще трябва да минем до... Трябва да стигнем до това. Дома с CJ. И се надявам да се намали звука, когато сте гледали този. И се извинявам на всички хора, които бяха слушалки по време, когато са ме гледали като. И нека да... Не бава се. Зажи. At least it was before I fucked everything up. Добре. Веднага се блъснах. И окей, нека да скипнем и това. Защото на никой не му се гледа история. И нека почваме с играта. Първа мисия. Да се измъкнем от засадата на баланс. Окей. Бе. Пак такъв. И Big Smoke. Ни задминава като от... ластай. Ластай. Тъпи хора на баланс. И сега много изоставам с Sweetie Рай. С Sweetie от Милтра. Не, още има бе, пако! По-скоро глупаци. Да изгорите в ето ви е мястото. И ако се чувам пак така, като чудовище, намалите си звука. Бързо. Окей. И те са последите на Sweetie Райдър. Окей, нека да следваме този Райдър и Big Smoke. Ще ми поставим някакъв път на Райдър да го следваме. Така не можем ние. Ари бе, по-бързо, че са Ballshine Font. По-бързо бе. Аз нарочно ще правя това. Райдър трябва да ни води. Окей. И сега ще минем през скейт парк. Бам. Не знам колко ще е дълъг този клип. И окей. Айде бе, Райдър! Аз забравих, че тук трябва да се фърлим. И аз съм страшно назад. Аз съм леко близко до Big Smoke. Явно и той доста изостава. What? Мама ви! Няма фанти е жив! Няма и мъртъв да ма фанте! Няма да умра още първата мисия!
Бързо бе, Си-Джей! Не мога да кажеш по-бързо, колело. Айде, бързо. Трябва да сме много бързи, защото трябва да сме бързи. Бам! И мисля... Got with them motherfuckers though. Showed them niggas who's gangster. Ride a nigga. И това беше. И това ще бъде всичко от този епизод на GTA San Andreas, хора. Надявам се клипът да ви е харесал. И... Чао!